тържествено обещавам да прекарам живота си в чистота и вярно да практикувам професията си. Ще отбягвам от всичко, което е злонамерено и гибелно, и не ще взема, нито съзнателно ще раздам някое вредно лекарство. Ще направя всичко, което зависи от мен, да поддържам и издигам състоянието на професията и ще държа в тайна всички поверени ми случки, както и всички семейни работи, дошли до моето съзнание при практикуване на професията ми. Ще се трудя честно да помагам на лекаря в работата му и ще отдам себе си за благосъстоянието на онези, които са оставени на моята грижа. Заветът на Флоранс Найтингел, жената поставила основите на професията медицинска сестра. Думи, изречени преди два века, които отекват и до днес. От ранна възраст, нали, исках да работя нещо свързано с медицината. Течение на обстоятелствата, нали, времето, което учех аз, имаше ОПК за сестра и средното ми образование за сестра. И така от 18 годишна възраст продължи моя път като сестра. До ден днешен избрах си да съм детска сестра, защото винаги ми е било по-приятно да общувам с деца. Винаги съм била съпричастна към другите и когато дойде време да кандидатствам, проучих, нали, какво представлява специалността медицинска сестра и разбрах, че точно това е моята професия, защото аз искам да давам добро и знам, че един ден това добро ще ми се върне. Много малка мечтая за такъв тип професия, свързана с, въобще и с медицината. И всъщност медицинска сестра ми се стори доста така благородно и така ми се превърна в една мечта с времето да постигна целта си и, разбира се, да помагам на хората. Това ми е една мечта, една сбъдната мечта, която в момента се осъществява. За да стигна до съдова хирургия, минах през доста отделения и до болнична помощ. И в един момент, като се озовах в съдова хирургия, и тук съм се вече от 2007. Всеки се намира местенцето и работата, която му харесва. За мен това беше динамиката, разнообразието. Просто хирургията е моето нещо. За мен на първо място е милосърдието. Не е напразно нашата професия, нали, преди се е казала милосърдна сестра. Трябва да си хуманен, да обичаш не само децата, хората да обичаш, да помагаш, да бъдеш всеотдаен, да бъдеш много отговорен. Да помагам на хората и да виждам благодарността в техните очи и щастието, когато си тръгват, е наистина изключителна мотивация. Да знам, че мога да облегча тяхната болка, да ги подкрепя, да им вдъхна кураж и надежда, е нещото, което ме кара и мотивира да бъда все по-добра в професията си, а съответно и като човек. Защото смятам, че да си специалист по здравни грижи, да си медицинска сестра е въплъщение на първо личностни качества, да си благороден, да си добронамерен, да си отзивчив, да си хуманен. Всичко това е събрано в едно. Професията медицинска сестра е професия, която изисква сърце, изпълнено с любов, отдаденост и желание за грижа към пациента. Практикуващите тази професия трябва да имат определени качества, като отговорност, съпричастност, желание за знания и тяхното надграждане. Това е една доста динамична професия. Сестрата трябва да бъде активна, комуникативна, целенасочена и мобилна. Не е само професия. Това е отдаденост, това е живота на един човек, избрал тая професия. Той е отдаден на нея. И не я ли работи с удоволствие, той не е полезен и за себе си, и за пациентите. Трябва да си много всеотдаен. Трябва да бъдеш така добър към хората, да подхождаш с разбиране към тях, защото
всички знаем, че има всякакъв вид хора. Тези хора в лечебните заведения някой път отиват доста оплашени и ти самия трябва да ги предразположиш и да ти имат доверие. Трябва да си добър с тях, независимо от те как реагират към теб, защото разбира се, не винаги нещата вървят гладко. Да отиваш на работа с усмивка, а не по задължение, защото знаеш, че днес ще помогнеш на някой и ще си тръгнеш удовлетворен от труда си. Това е другото ти семейство. Тук изкарваш 2/3 от денонощието, че и повече. И за мен е да работиш в колектив е най-важното. Ако колективът ти е хубав, идваш с удоволствие на работа, независимо колко е тежко. Времената, които настъпиха, ни показаха, че специалистите по здравни грижи са едни от незаменимите хора на първа линия в борбата за оцеляването. Изключително благородна професия, изключително създава умения, навици, освен професионалисти, да бъдем и добри хора. А медицинските сестри, или както сега се казват специалистите по здравни грижи, по традиция са не само първи помощници на лекарите, но те са и пълноценни партньори в лечебно-диагностичния процес на всеки един болен. Още от създаването на тази професия преди векове, ролята на медицинската сестра е била и е да бъде близо до болния, да участва не само в лечението му физическото, но и в неговото душевно равновесие. Аз лично разчитам, както на двете си ръце, на анестезиологичната сестра, с която работя. Разчитам абсолютно на мнението ѝ, на опита, който има и на това, че дори да съм погледнал в ляво, тя ще гледа, нали, не към пациента, тя ще гледа към пациента и ако нещо се случи, тя ще ми го каже достатъчно бързо, ясно и разбрано, за да поемем проблема и да го решим съвсем бързо. Анестезиологичната сестра е по-различно от другите сестри, нека да не ми се сърдят другите сестри. За мен те са най-добрите сестри, защото винаги можеш да разчиташ на тях, не само за работа, но и да ти се усмихнат. Най-добрите медицински сестри са тези, които се отнасят с емпатия, с любов към пациентите, защото в забързаното ежедневие и в забързания процес на лечение и на диагностика на пациента, ние понякога забравяме, че дори една добра дума, един добър жест е по-важен за болния, отколкото всички постижения на науката, с които ние се опитваме да поставим и да лекуваме нашия пациент. А това специалисти по здравни грижи го умеят, и пак казвам, дори в някои случаи много по-добре, отколкото нас, лекарите. Така че най-добрата медицинска сестра е тази, която се отнася с любов и грижа за пациентите си. Безценна, незаменима, изключително важна за целия лечебен процес, ролята на мост, медиатор между лекарите и семействата, на стабилизатор на колективната участ, всичко каквото мога да кажа, най-доброто и най-важното. Когато като млад лекар започнах да работя като участъков педиатър и може би моя опит с медицинските сестри започна още от тогава. Когато медицинската сестра, с която работих в участъка, беше с 15 години трудов стаж, на мен като млад лекар не ми беше неудобно да се консултирам и да питам за съответно манипулации, които тя изпълняваше. И като че ли още от тогава аз се доверявах на опитните сестри и мога да кажа, че тази връзка, която е между лекаря и медицинската сестра, никога не трябва да се къса, за да бъдем успешни в нашата работа. Със сигурност съм научила страшно много и продължавам да уча страшно много от сестрите, защото имат изключително голям опит, който много има много голямо желание да предадат нататък. Така че изключително много се научава от всеки един млад специалист, независимо каква точно специалност е, дали е фармацевт, дали е лекар, дали е медицинска сестра.
Тя беше човека, който ме научи да си мия ръцете преди да вляза в операционна. И съм изключително благодарен за всичките неща, които съм научил до този момент от нея, защото всеки един лекар, особено когато е млад, на първо място той най-много научава от медицинските сестри и те са тази опора, която е задължителната и без които няма как да се справи в кариерата си нагоре. Човек си тежи на място. Никой от нас, работейки в чужбина професията медицинска сестра, не би бил толкова полезен за себе си и за пациента, освен ако бъде в собствената си среда, в собственото място, което е роден, с навиците, стереотипите и, ако щете, поведението на хората на дадена страна, защото това също има значение в грижата и особеностите, и психологическата особеност на хората на даденото място. Семейството и всичките ми близки са тук и приятели. Никога не съм... Не, определено на работа в чужбина не ми е минавала през ум. Искам да практикувам професията си тук в България, защото има голям недостиг на кадри. Аз съм абсолютно сигурна, че ще съм си тук, каквото и да става. Искам да си остана тук, защото ние имаме нужда от сестри и много ще се радвам наистина, ако е тук. Благодаря им за старанието, което влагат в обучението и още нещо искам да им пожелая. Наистина, останете в България. Ние имаме нужда от вас.